Отгледах тези батати в изоставен двор, обрасъл с дървета, храсти и трева, по-високо от мен. Ето как започнах. Есента преди 2 години никой не вярваше, че тук може да се отгледа нещо. Целият двор беше обрасъл с дървета, храсти и бурени. Буквално не можеше да се преминава на места. Най-вероятно тази земя не беше обработвана 30-40 години. Повечето хора, с които споделях, твърдяха, че няма смисъл да започвам, защото ще бъде много работата и най-вероятно първия сезон няма да мога да отгледам нищо. Повечето хора, които бяха запознати с това място, ме съветваха изобщо да не започвам или да си наема фирма, която да ми го изчисти. Само че аз бях твърдо решен и вярвах, че сам ще се справя. Ето с това мъчете, голямо търпение и воля, аз успях да се справя. Всеки ден рано ставах сутринта по изгрев слънце, идвах, режех и се тръгвах вечерта. Имаше моменти, когато спирах и гледах и не виждах много голяма разлика. Понякога това за момент ме разколебаваше, но въпреки това аз продължавах. И така, един ден видях най-после земята. Мястото вече имаше някакъв по-различен вид. За първи път от години. Остатъците, които бяха по земята от храстите и тревите, обрах с дарак. След като почистих мястото с дарака и другите градински инструменти, минах мястото с ето тази фреза, която видяхте, един път хоризонтално и един път вертикално, след което оставих остатъците да изгният на повърхността, като само поливах. Бататите, които бях отгледал през миналия сезон, вече започваха да покълват. Бях успял да ги съхраня успешно в подходяща влага и температура, така че да се запазят няколко месеца. Отделих най-добрите батати, които бях запазил, и ги подредих в парника, който бях създал този сезон. Там поддържах подходяща температура и влага, така че те да се развиват. С правилните грижи и условия, лека по лека в следващите 10-15 дена, бататите започнаха да произвеждат расът. Разсадите растяха буйно, след като поддържах добра температура и влага в парника ежедневно. Те се множаха все повече и повече. Ставаха десетки, дори и стотици, буквално за няколко седмици. Дойде моментът, в който изнесох разсадът навън. Вече условията там бяха чудесни. Имаше слънце, вятър, достатъчно влага, така че разсадът там се чувстваше добре. По този начин разсадът се закали и беше подготвен за засаждане. Виждате, има различни сортове батати, оранжеви, жълти, лилави и бели. Дойде време, когато трябваше да оформя рехите за бататите. Затова използвах фрезата. Направих почвата рохкава и сипкава, такава точно каквато бататите предпочитат и се развиват най-добре. Създадах така наречените повдигнати рехи.
Повдигнатите лехи осигуряват по-добър дренаж, по-лесно копаене и по-лесно изваждане в края на сезона. И така дойде моментът, в който засадих бататите и им осигурих равномерно напояване, точно където трябва, като изградих капково. 90 дни по-късно бататените лози покриха всичко. Под тях капковото напояване работи равномерно всяка седмица, когато е необходимо, така че влагата да бъде умерена и постоянна. Дворът се превърна в бататена джунгла и всичко обрасна в бататови лози. Дойде време за събиране на реколтата. Преди да започнем копането, трябваше внимателно да почистим шумата, която беше разпространена навсякъде. Стъблата и листата на бататите са абсолютно ядливи и дори полезни, наподобяващи свойствата на спанака. Те също така могат да послужат за обогатяване на почвената органика. И така от този изоставен двор успях да отгледам около 700 кг чисто отгледани батати. Ако това видео ти е харесало и искаш да ни подкрепиш, както и да научиш повече неща за сезон 2026, моля провери описанието на това видео за повече информация.